отвориш ли това? Cristi, don't let me in, s'il te plaît. Merci. Bienvenue. Здравче. Здравие. Здраве. Здравче. На здравче. На здравче. Здравко, на здраве. Се наша. Имаше... Човек се опитва да видим какви сме свършили. Поне ще правим повторение. Да видим обаче му много интересно. Je pense que les papiers ne sont pas très... О, Галин, не се забирай там. Ей, гледай го. Ей. Там се опушиш. Ива седи в мама, виж да се прекрасва. Взема едно... Там е опасно. Гледай, от тук няма да се забираш там. Чули? Чули? Тука. Дмитрий, attends que je te donne une autre. Не, тръгна. Мисля, че тръгна. Дмитрий, prends un autre blanc. Дукай. О, пръв помощник. Галин, остави това, ще се набудеш. Остави го, ще си набудеш ръцете. Няма да го пускаш там. Това е за огъня. Това е за огъня. Остави го там. Да. Parce que... Лесно, къдиш. Толкова, да. Тук ще тръгне това малки, ще сложим... Foco. Vous êtes chanceux, les Romains. Parce que c'est presque le même comme le français. Quand tu sais, mec, c'est aussi utile. Mais il y a beaucoup de mots qu'il dit les Québécois qu'ils sont Québécois. Mais j'ai dit, ils sont des mots latins qu'ils n'utilisent pas encore en France. C'est comme ça parce que J'ai dans la voiture, mais quand nous sommes partis, j'ai fait toutes les choses dans le poubelle. J'ai beaucoup... Слушай, айде, поддържай огъня жив. Олимпийския огън. Калин, Катънци, ти що не седиш? Айде, оставам огъня в вашите вижте ръце. Oui, maintenant c'est plus intéressant pour eux. айде. Салют. Salut. Parce que c'est coincé ici. Той Галин го гаси. Види помочи. Галина, не го гаси, че те вестите малко мокри. Има мухи в него. Не ви смятава тази пръчка да не удариш.
Но много ме интересува. Lasă-l. Ia inima. Те не си много вестниците, аз... Lasă, Romain. A? Lasă. C'est aussi en bulgare? Non, c'est en français. Laisse. Laissez. Mais le mot, je comprends quand autre il me parle. Mais quand je dois parler, je pense comment je dois dire. Галине, C'est la part plus тук една difficile. посока. Oui. Айде, дадох ви тласък, дадох ви първи стъпки в... Галина, ще се опърнеш, Бритон. Те много не веждай. Гледай го. Постави го, ма. Обаче Галица, ай като отидох него толкова. Жок там, Гали, жок. Галине, внимай, ще опърлиш тия всички руси. Беги, не там с тебе ще се окалиш целия. Хайде при мама. Дали? Отиди се, да. Обаче пък е железен пробвам, баш. искам да Става, нищо му нема. Дума пробвам. Колко не е така. Кате, моля ти се, не Огън е в огнището, Ще Калине. го занесеш. Quand j'étais petit, quand je jouais avec les feux, ma grand-mère m'a dit, tu vas faire pipi ce soir. Oui. Oui, le même C'est le même chose, Ouais, oui. si tu joues avec Трябваше да преместят дървата тук, сега ще се спъват хората. Чай ги мах. Барбекюто тук, а там само наденички някакви ще печем. Леко ми. Аз гледам да... Mais je pense que nous devrons mettre... Oui, mais tu dois choisir quelqu'un parce que si... Вижте, аз си извадих двете си стави там отстрани, а там до... Да бе, ми няма нужда сега от всички. Защо ми каза да ги извадя? А? Защо ми каза да ги извадя? Мой беше. Pune și câțiva cărbune. С огъня не се играе. Punem lemnele ca să facem foc de tabără. Ще се опариш. Extrem tare. Хайде, Катя. Andreea, Нещо се отпътки работи там. dă-i drumul că ne putem tăia și ne putem lovi, da? Галин, спри се. Hai, ia un casca de sus. Стой се рулетка. Стъпи го. Сега, Галин, какво правиш? Cristi, mi-aduc o bere? Dă mai bere. Eu beau un pic. Бонжур. Какво правиш? Снимаш ли ме или ми правиш снимка? Ей, сега идвам.